но. И да се качим отгоре. Малко на малко, но сега се не кажем и дошли да се качим. Ние сме решили да се цапаме, вижте. Да. Единственият проблем е, че така кой няма виска. Да.
ми, едва, вие познавате силуета на връх драгойна, голяма драгойна, малка драгойна. Това, което знаем е, че селището обхваща крепостта, селището...